Привет, драги зрители! Намираме се в село Дълбок дол до Троян, където за 10-та година ще се проведе традиционното състезание за АТВ-та, мотоциклети, бъгита, УТВ-та и всичко, що се движи извън пътя и е 4x4. Интересното на това състезание е, че от 2010 година, вече 8 година, има детска школа. Единствената АТВ школа в България. Това е 4x4 Adventure Троян на АТВ школата. И детска школа и за мотоциклети. И сега в момента точно ще видите на старта застанали 7 уникални деца на възраст между 7 и 11 години, които ще управляват по трасетата на батковците своите мотоциклети и АТВ-та. И са невероятно предизвикателство за публиката. Невероятни пилоти са и много мъжки деца, които от ранна възраст се ориентират към професионалните спортове. Има участници от Шумен, от Велико Търново, от Троян. Изобщо събираме от цяла България деца, които искат да се развиват в тези спортове. Най-отпред с АТВ ще бъде най-големия за по-голяма безопасност Венци Николов от Девня Рейсинг, който ще тръгне с около 5 секунди при другите деца, за да бъде по-безопасно. На първа редица е Венци Николов, най-отпред, който виждат с АТВ. Зад него с АТВ са Валентин Димитров от Джулюница и Жоро Желязков от Шумен. Това са нови попълнения, които в петъчния ден направиха своето първо занятие. Зад тях с мотоциклети са Денис Асанов, Павел Доневски, Ростислав Йорданов, Веселин Ангелов и Борис Иванов. Те състезават с мотоциклети 65 и 85 кубически сантиметра. Като Денис Асанов е от и Ростислав Йорданов са от младежката школа на 4x4 Adventure Троян от 2010 година, когато състезаваха първоначално с АТВ, а след това преминаха на мотоциклети. Ще видите как се справят децата и с мотоциклетите вече. Просто имат развита спортния усет, усета към машината и умеят да управляват и да балансират добре в неравните и тежки ендуро участъци на пистата в Дълбок дол. Готови са вече участниците, подгряват машините, всеки момент ще стартират. Ще им бъде показана табела с 15 секунди до падането на бариерата, 5 секунди до падане на бариерата и ще стартират. Ето виждате в момента 15 секунди. Сега виждат 5 секунди. Стартира първо Венци и сега са другите. Жестока битка още на старта. Сега ще видите обратния завой, който ще вземат, където се изисква много техника и умение, неравностите. На вашите екрани виждате битката, която се разгаря при мотоциклетите. В момента Венци Николов е убедителен лидер с АТВ-то, а при мотоциклетите борбата се води между Денис Асанов, Павел Доневски и Борис Иванов.
А това е новият участник Валентин Димитров на 9 години. И след малко ще видите как се справя 8 годишният Жоро Желязков от Шумен, който срази всички с хъса, който имаше, и мерака, и с майсторско си управление за тези години на АТВ машината. Неговата машина е 110 кубически сантиметра. Ето на вашите екрани е Валентин Димитров в момента. Зад него Ростислав Йорданов с Кавазаки. Много люта битка се спретнаха децата и адмирации получават за това, което правят, за това, което умеят, и за феерплея, който имат помежду си. И ето нашата гордост Жоро Желязков, който не отстъпваше на батковците в това, което може, в това, колкото можеше машината му. Ето виждате битката между Павел Доневски и Борис Иванов. В момента баткото с АТВ-то изпреварва 11 годишния, изпреварва 7 годишният, но просто са уникални и удивителни уменията на децата. Крайна сметка за деня победител приятелята беше Венци Никол, следван Жоро Желязков и Валентин Димитров, а при мотоциклетите Денис Асанов, следван от Веселин Ангелов и Борис Иванов. Генералното класиране от трите манша през съботния и в неделния ден. Победител приятел е Венци Николов от Девния рейсинг, Жоро Желязков с от Шумен Рейсинг и Валентин Димитров от Джулюница. А при мотоциклетите на първо място Денис Асанов от 4 по 4 Адвенчър Троян, Борис Иванов от Девня, Марциано по Бол, и трето място за Веселин Ангелов от Джуниор Тим Троян. Сега на старт вече са застанали мотоциклетите, ендуро мотоциклетите и кросови мотоциклети в два класа, едновременно експерт и хоби. Разликата за експертите и хобита са препятствията, които имат повече за експертите, преминаване на изкуствени препятствия по трасето и в дерето, с едно дере с вода и много кал, през което преминават след пистата и се завръщат отново на пистата. Дължината на отсечката им е около 2 км. В момента ги виждате, правят малък кръг вътре на самия полигон с атрактивен скок. И след това минават през моста и излизат от трасето, минават през дерето и в голямата кал и вода, която е, и се завръщат отново на пистата, и така правят 7 обиколки. Тоест около 14 км на пълна газ. Виждате как прилитат през скока. Ето и атракция от Стоян Пачарозов. В хоби класа състезаваха двама участника, Стоян Табаков от Троян с Honda CRF и Светослав Генчев от Hard Enduro Плевен с Шерко. При експертите
по-малко, но по-качествени. Иван Генчев от Търговище, Харт Ендуро, Плевен отбора, който беше от детската школа с АТВ до преди години. Стоян Пачарозов, който е шампион в клас ветерани на българския ендуро шампионат. И Марио Колев, Марио Колев от КТМ Рейсинг Троян. Люта битка се заформи между тримата, но решаваща се оказа издържливостта на младия Марио Колев, който на 18 години, но успя да сдържи много високо темпо и висока скорост по време на цялото състезание и спечели убедително етапа за деня.
Части са вече към края на седмата обиколка. Виждате изкуствените препятствия, които преодоляват. Дънери, гуми и дълбоки ровове, специално за тях подготвени, разбира се. И в крайна сметка в третият манш на трето място се класира Иван Генчев от Хартендоро Плевен, Стоян Пачерозов от Уинбет Харт Райдърс и на първо място се класира младата надежда от Троян Марио Колев от КТМ Рейсинг. Много добро начало за него на местна почва, едно отлично представяне. В хоби класа на второ място се класира Светослав Генчев и на първо място Стоян Табаков от Троян с Honda CRF. Също остана и в генералното класиране от трите манша. Този начин става да и класиране, тъй като в съботния ден те караха още два манша по 7 обиколки и се сумираха точките от класиранията, но нямаше никаква промяна в подредбата и в маншовете, и в генералното класиране. Thank you.
вече сме на старта на серията клас АТВ Хоби. Това са млади пилоти, които аматьори, които те първа се подготвят за майсторския клас. На старт застанаха 7 машини в третия манш. Във втория манш бяха повече, но имаше аварирали и отпаднали. В момента имаме 7 машини с мощност на машините от 450 до 550 конски. Сели виждате масовия старт. Отличен старт за Веселин Кючуков. Основната битка в този клас, която се води, е между Никола Николов от Девня Рейсинг, Ивелин Червенков и Веселин Кючуков. С съответно Ивелин Червенков е с КТМ 525 от 4 по 4 Адвенчър. Николай Николов е от Девня Рейсинг с Honda TRX 450 и Веселин Кючуков е с Yamaha Raptor 700. Обърнете внимание на атрактивните скокове, които правят с АТВ-та. Това е дължината на полета, който ще видите в момента за целия скок е около 18-20 метра. Интересното в този клас е, че се включи с мъжете, се включиха и две жени, Рени Христова и Мария Боровска. Рени Христова от много години кара с мъжете и винаги стига до подиум в класиранията си, но добрата новина и голямата изненада беше 11-годишната Мария Боровска от Троян, която е възпитаничка на АТВ школа Троян и започна обучението си от 5-годишна възраст. В момента е на 11 и е стигнала вече на ниво да се състезава с мъже в горната категория, не в детските класове. И за нас беше голяма гордост и голямо удовлетворение как тя успя и в съботния ден в двата манша и в неделния ден да се бори с батковците и с каката и да завърши с много добро постижение, изпреварвайки двама от мъжете.
След 7 обиколки пилотите наближават финалната обиколка и кървения флаг. Класирането за деня, за третият манш. Борислав Челебиев на 7-ма позиция, Диан Стоянов от Попово Рейсинг на 6-та, Мария Боровска, 11-годишната, на 5-та позиция, Рени Христова на 4-та, Ивелин Червенков се класира 3-ти, Николай Николов на 2-ра позиция от Девния Рейсинг и Веселин Кичуков от Сикс Спорт с Ямаха победи в 3-тия манш. В класирането за 3-те дни, за двата дена и трите манша, които караха. На трета позиция Николай Николов от Девния Рейсинг, второ място Веселин Кючуков от Сикс Спорт с Ямаха и на първо място представителят на 4x4 Adventure Троян Евелин Червенков с KTM 525.